Така, приятели, аз съм тук и искам да кажа, че проектът е завършен, току-що го завърших и надявам се да хареса. Това ще е, мисля, това да ми е новия скин, вместо да е този и това, мисля да е този преда. Значи това е по-готин, разбира се, но той е моят собствено, аз съм го направил собствен труд и мисля да си направя него. Така. Така. И върху нашия проект, който е завършен, който не виждате как го има, но ще го правя в това скинарта, там където правя ревюта и студиите. И този скин също съм си го правил сам, но не знам, това е всякакъв който на кефи, като в момента е напред. И затова ще взема ние го сложа. Също мерси благодаря на един потребител, който ми каза в Show TV, като правих стрим веднъж, че някой път му скиновете ми да се стрират, затова имах 4 скина, един червен такъв, зелен, бял и лилав, които се изтриха автоматично, не знам защо. И добре, че вече да ми каже, че се изтрият. И вече разбрах причината, защото не съм активирал скиновете, не знам, но вече ще оправя тая грешка. И ето за това значи е било на Activate бутон. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, приемете за мен, харесайте клипа, коментирайте, оценявайте и